Какво ще стане, ако започнем всички да се защитаваме един друг? Как би изглеждал светът, ако всеки получаваше шанс заради способностите си? Защо казват, че някои неща трябва да се търпят, вместо да се променят? Защо хората съдят другите по външния им вид, а не по сърцата им? Защо някои хора се страхуват да се приберат от дома? Ако любовта е хубаво нещо, защо някои използват за да нараняват? Защо някои хора наричат насилието семейни проблеми? Защо някои хора си мислят, че могат да притежават други? Ако се страхуваш от някого, значи ли, че той те обича? Ако аз мога да бъда приятел с всеки, защо възрастните да не могат? Ако някой ме удари, трябва да кажа на учителя, а на кого казват възрастните? Защо казват мълчи, за да не стане по-лошо? Не трябва ли да говорим, за да стане по-добре? Защо казват, че момичетата не могат да бъдат силни? Ако едно дете може да приеме другарщата си такива каквито са, защо някои възрастни не могат?